Обратно в студиото на Bloomberg TV България и разговора с Петко Петков за това дали върховенството на закона и проблемите, които Еврокомисията очертава в част от държавите членки, могат да намерят и своето финансово измерение. Първо, доколко наистина е проблем това в общността, че ако говорим въобще в най-общ план за препоръките, които Еврокомисията отправя по една или друга тема към държавите членки, няма някакси финансовия механизъм, с който да ги форсира. Това проблем ли е, или ако се появи такъв механизъм, дали няма пък да създаде след себе си други така, проблеми, като се зарешава? Извинете. Струва ми се, че последните месеци, а може би повече от година, поне сред политическия елит у нас, доста се говори, че мониторинговите доклади са устарял механизъм, трябва да бъдат премахнати. Аз в интерес на истината, това е едно от малкото неща, с които съм съгласен и с политиците, и с представителите на прокуратурата. И тук визирам господин Цацаров, който също е голям апологет на отпадането на мониторинговия доклад. Защото през последните години той наистина показва, че не е много ефективен. При липсата на механизъм, който да принуди по някакъв начин България в случая да изпълни дадените препоръки, те изобщо не се изпълняват. И при липсата на каквито и да било санкции за това, политиците у нас вече дори не се стараят да го правят. От тази гледна точка, ако има финансов механизъм, който да принуди държавата да изпълнява съответните препоръки, то вероятно това би било отрезвяващо за политиците. И в същото време, преди по-малко от година, мисля, беше, имаше едно проучване пък, което показа, че над 2/3 от българите пък приветства това да има някакъв мониторингов механизъм, като някаква гаранция, че нали, Европа следи какво случва в България. Общо взето... Доколкото ми е известно, такива проучвания има периодично и в последното цифрата процента от българи, които желаят съществуването на подобен механизъм е 72. Да, малко, т.е. над 2/3 дори. Да, докато в политиците има абсолютно единодушие, че този механизъм трябва да отпадне. Да, което е парадоксално. Доста показателно. Сега в случая обаче, ако трябва да сме честни, може би, макар че не беше казано пряко нито от Гюнтер Йотингер, нито пък от представите на германското правителство, тази идея за това, че може да се спират евросредства и по някакъв начин да се замразяват определени европрограми за конкретни страни, визираха по-скоро държави като Унгария и Полша, които открито вървят против, линията и тези препоръки, които Еврокомисията им отправя. Визирам избора на Конституционния съд в Полша. В Унгария бяха серия от политики, които ограничават, медийните свободи, свободата на словото и така нататък. За разлика от България, която поне, ако не се справя, то поне демонстрира някаква така дългосрочна воля да изпълнява тези препоръки. В Полша и Унгария нещата са много по-различни. Аз съм съгласен с вас, че България не беше адресат на тази идея. Съгласен съм, че най-вероятно Полша, а може би и Унгария са имали предвид господин Йотингер и неговите колеги, когато са изработвали този документ. Но нека да си дадем сметка, че ако Полша реализира реформите, които има намерение да реализира, тя доста ще се доближи до България. И в този смисъл те вървят назад. Нещо, което Европейската комисия всячески се опитва да предотврати. Ако има подобен механизъм обаче, България ще е сред първите засегнати. Няма никакво съмнение. Да, и другото беше, че така, това не е единствената идея, която се обсъжда за обвързване някакво финансово на успеха или на успеха на напредъка в определена сфера. Даже не става просто само за да кажем с теми, свързани с върховенството на закона. Още преди, ако не ме лъжа паметта, преди 2-3 години също се появи такава идея. Тя така не беше прокарана, но когато, да кажем, дадена държава е получила пари по определена програма, примерно за интеграция на малцинства, примерно за развитие на инфраструктура, обаче не е покрила конкретни критерии, количествени и качествени,
то парите по тази конкретна европрограма да бъдат по някакъв начин замразявани или спирани? На мен ми се струва нормално. В Европа чувалите с пари отдавна свършиха. И от тази гледна точка нормално е, когато показваш дефицит в определени насоки и се вижда, че те не се разходват както трябва, те да бъдат спирани. А и това е много сериозен стимулиращ механизъм за политиците във всяка държава. Между другото, вие казахте, че това е може би така идея, която се мисли в по-дългосрочен план и е, може би би била трудно реализируема точно в момента. Обаче, всъщност, новата финансова рамка на Евросъюза ще трябва да се мисли от 2021 година нататък. Тя никак не е чак толкова далече, в крайна сметка. И нищо чудно, в новия програмен период точно тези механизми за оценка да бъдат заложени. 2021 не е далеч, но пак на мен тази идея ми се струва доста далечна. Според мен, за българските политици 2021 е отвъд всякаква перспектива. Те никога не са мислили толкова надалеч и скоро, според мен, няма да започнат да мислят толкова напред във времето. Така че аз лично... За мен лично политиците в България това не ги притеснява. Няма никакво притеснение относно това, което се случва в Германия в момента. Между другото, в България поне има доста така ключови избори на висши магистрати, още стъпки, които така предстоят в нашата си тук съдебна реформа, които може би ще бъдат използвани като някакъв критерий за оценка. Тази година е много ключова за това, което се случва в съдебната система и за начина, по който ще продължи съдебната реформа, ако изобщо можем да говорим за съдебна реформа, защото тя повече от година е спряла. Висшия съдебен съвет ще започне да действа в нов състав от октомври и в момента се избират неговите нови членове. Върховният административен съд ще има нов председател по-късно тази година и доста, как да се изразя, може би нахално или нагло, сегашния състав на Висшия съдебен съвет реши да проведе този избор. Но при всички положения това ще се следи в Европа и ще бъде отразено, ако не чрез спиране на фондовете, за което говорим, чрез в новия мониторингов доклад. Ако трябва да изборим и рисковете по пътя на тази реформа, дори да не говорим само за тази година, ако трябва да ги степенуваме, какви са? Според мен съвсем успешно можем да говорим, че реформа в България в последните години не се случва. Вероятно, изначално идеята на водещите политици в страната, на политическия елит е била за симулация на реформа, така, щото в мониторинговите доклади да бъде отчетено нещо. Така че най-големия риск в момента пред съдебната власт е избора на нов Висш съдебен съвет и според мен тук е концентрирана много енергия. Аз лично мисля, че всичко, което се случва в момента в съдебната система, говоря и за атаките срещу председателя на Върховния касационен съд, и за истеризирането по някакви абсолютни битовизми, кой с кого се среща. И тук визирам едни снимки, които се бяха появили и на които беше отразен член на Висшия съдебен съвет, господин Кълпакчиев, с Христо Иванов, във време, когато той изобщо не е бил политик. Всичко това предизвиква напрежение така, защото да се отклони фокуса от избора на нов съвет. Добре. Ако обаче погледнем отново и се върнем към европейския план, смятате ли, че въвеждането на подобни механизми, санкционни, би срещнало отпор в общността от тази гледна точка, че ето, например, тази идея сега идва от Германия, макар че и Гюнтер Ротингер споделя като еврокомисар, все пак това е документ, който се подготвя от германското правителство. И веднага някой би казал, добре, няма ли опасения една държава, която има претенции към друга в рамките на общността, да използва този механизъм за политически цели, обвинявайки друга държава в неспазване на върховенството на закона, събирайки, да кажем, мнозинство в съвета на министрите и така нататък. Този инструмент да се превърне в някаква такава политическа бухалка в рамките на европейската общност. При всички положения подобен механизъм
Ще притесни държавите, които имат проблеми с върховенството на правото. Най-малкото, когато бъде поставен за обсъждане, ще притесни Полша, ще притесни Унгария, ще притесни България, може би в по-малка степен Румъния, защото те през последните години се очертават като в кавички отличник. Възможно е други държави също да бъдат притеснени от въвеждането на подобни механизми в други сфери. Така че аз лично не мога да прогнозирам, но така или иначе Европейския съюз има, Европейската комисия има доста сериозни механизми за единодушие при взимането на подобни ключови решения. Така че... Имаше една друга много любопитна информация, тези ни от ОЛАФ, службата за борба с злоупотребите в рамките на Евросъюза. Една много интересна статистика, че драстично са се увеличили там сигналите за корупция срещу европейски чиновници, срещу администрацията в Брюксел. Това по някакъв начин също може би води към, как да кажа, изводи или нужда от реформи не просто на национално ниво, макар че без да ги отричаме, че са необходими само в България, а да се мисли вече за това как европейската администрация би трябвало да се реформира, така че да работи в полза на всички, на всички граждани. Особено ако вървим към тази по-задълбочена интеграция, която така очевидно се подготвя в отговор на Брекзит, така кажем. Аз съм абсолютно съгласен с вас. На всички би трябвало да е ясно, че корупция и сред еврочиновниците винаги е имало и вероятно винаги ще има. Може би просто в момента тя е на дневен ред, така че да изчисти малко позакърнелия имидж на Европейския съюз. Но аз също бях свидетел и на едно друго заглавие, че в последния доклад на ОЛАФ България е спомената с някаква... Аз нямах време, за съжаление, тази сутрин да прочета съдържанието на статията, но България е спомената с някаква много голяма измама, свързана с европейски средства от гледна точка на иновация. Тоест, българите явно сме доста иновативни и от гледна точка на финансови измами често влизаме в докладите на тази служба. На финала на разговора, каква е вашата прогноза по този казус? Примерно, смятате ли, че и в следващия програмен период, след 2020 година, България отново ще влезе като държава, която ще бъде така, как да кажем, под особен надзор по отношение на своята правосъдна система? Има ли реално шанс в тези 2-3 години да... Ако в следващите няколко години българския политически елит покаже воля за някаква истинска реформа, тя е възможно да се случи. Ако това не се случи незабавно обаче и допуснем да бъдат избрани нови председатели на Върховния административен съд, нови членове на Висшия съдебен съвет, защото това са органи, чието мандат ще надхвърли 2020 година като продължителност, след 2020 ние ще продължим да бъдем черната овца на Европа от гледна точка на върховенството на правото. Благодаря ви за този коментар.